Радост. Елин Пелин. От 2 дена вече Веля се свободен. Камбаните бият радостно, тържествено и улиците са пълни с народ и войници. Гражданите, зашеметени и възбудени от новото и неочаквано щастие, тичат нагоре-надолу и се усмихват радостно на всеки срещнат войник. Всеки е прибрал в къщата си по няколко от тия мили гости и сърцето му е пълно с българска гордост. Мъките и страшните спомени от довчерашното робство бяха забравени и душите, упоени от сладкия миг на свободата, тържествуваха. Валеше ситен дъжд, някъде ехтеше буйна войнишка песен и мътен вардар я повтаряше с шум. В една тясна улица вървеше малко 10-годишно момче и от време на време се спираше под наведените стрехи да се скрие от дъжда. То бе мушнало ръце в джобовете на изтърканите си панталони и светлите му очи следяха любопитно минувачите. То дълго изглеждаше групите войници, които, придружени от граждани, минаваха из улиците или влизаха с весел и оживен говор в близките къщи. Когато минаваха войници непридружени от никого, то тръгваше близко след тях, разглеждаше плахо шинелите им, копчетата им, пушките им, минаваше пред тях, като че искаше да им каже нещо, ослушваше се в техния мъжки гърлест говор и някак сконфузено изоставаше назад и пак се спираше под някоя стряха. Войниците заминаваха и никой не обръщаше внимание на него. Никой не разбираше какво търсят и какво искат неговите живи детски очи. Дъждът продължаваше да вали. Детето тръгна по улицата, слезе на моста, дето движението бе по-голямо, мушна се из навалицата и пак почна да изглежда войниците. С особено любопитство то се спря пред мустакатия часови, който стоеше с пушка на моста. Колко хубав, колко непостижим му се виждаше той брадясал юнак. «Чичо, Чичо!» каза момчето, като се приближи. Ала една вълна от войници на коне изтопурка на моста и ги раздели. Войникът застана мирно и строго. Детето видя това и когато конницата замина, то не посмя вече да извика, а тръгна пак назад. Един млад войник с китка на гърдите бързо премина, като свираше с уста. «Чичо, Чичо!» викна му плахо момчето. Ала войникът не чу и замина. След него мина тежко стар брадат опълченец с широк шинел. «Чичо!» викна след него детето, ала гласът му се задави от вълнение и опълченецът не го чу. Ето, че по стария кълдъръм в завоя на улицата се чу отмерен и жив конски тропот. Зададе се бързо млад конник. През рамото му висеше сабя. Кончето хвъркаше под него и под копитата му изкачаха искри. Какъв хубав войник! Детето отвори уста да извика, но конникът се изгуби като светкавица. Тогава детето седна на прага пред един затворен дюкян и заплака. По зачервените му от влажния въздух страни се търколиха едри детски сълзи и закапаха една след друга. То се сви на купче и захълца задавено от плач. Минаха няколко души, но не го забелязаха. Детето продължаваше да плаче и да търка с ръце очите си. «Защо плачеш? Защо плачеш?» му каза един мъжки глас. Като свали ръце от лицето си, то видя, през замъгления си от сълзи поглед, че пред него стои младия хубав войник с китката на гърди. «Защо плачеш, мъничко?» питаше го дружелюбно той. Лицето на детето се проясни. «Нямаме си войник», каза през сълзи то. «Защо си нямате войник, а?» «Живеем чак накрая и сме сиромаси, затова никой не дойде у нас», разплака се пак детето. Тия детски сълзи, така сърдечни и наивни, трогнаха войника. Той разбра детското сърце. В техния дом не бе влязал български войник. През прага на тяхната бедна къщичка не бе пристъпил ни един от тия мили желани от години гости и огорчената детска душа плачеше обидена. «Стани, стани!» каза му войникът. «Ето, аз ще дойда у вас. Искаш ли ме?» Лицето на детето се проясни от щастлива усмивка. «Искам те», каза той, се улови за шинела му. «Ела у нас, мама и баба са приготвили баница». «Добре, добре», каза войникът. «Хайде заведи ме, дай си ръката». Детето даде ръка на войника и го поведе из кривите улички. Слънцето на щастието изсуши веднага сълзите по мъничкото хубаво лице.